Здравейте! Днеска сме на гости в дентална лаборатория Dental Lab MM с нашата здравна рубрика Аз и моето здраве, като Мариан Маринов е собственик и съответно зъботехник в дентална лаборатория MM. Ще му дам думата да се представи накратко. Здравейте и от мен. Както ме представи водещата, казвам се Мариан, занимавам се с зъботехника от 2000-та година, завършил съм в Австралия, 2006 се прибрах в България, от 2011 имам собствена лаборатория, в която съвместявам длъжностите управител и зъботехник. Тази лаборатория специализира в подвижно и неподвижно протезиране. Подвижното протезиране са така наречените жаргонно ченета, но аз ще ги наричам зъбни протези, мисля, че за всеки е ясно. Неподвижно протезиране са мостове, коронки, импланти, които се слагат в устата в кабинетите на нашите партньори, стоматолозите. Да, темата на днешната ни среща, за зрителите да уточним, са протезите. Подвижните. Окей, да, вие като специалист ще уточните. Да. Какви са основните видове протези? Основно подвижното протезиране са два вида. Това са тотални и частични протези. Разликата е при тоталните нямаме налични естествени зъби. Тоест всичките зъби поради някаква причина са извадени. Тоест, извинявам се, така ще ви прекъсвам, за да стане по-динамичен разговор. Разбира се. Това са протези, когато пациентът е напълно обеззъбен. Тотално обеззъбен. Да, напълно обеззъбен. Да. Това е долната челюст, това е горната. Естествено, другия вид протези са, когато имаме частично обеззъбен пациент. Тоест, имаме налични естествени зъби в устата. Или ако можем да ги уточним, два основни вида. Едните са частични, другите са цялостни. Точно така. Добре, да ни разкажете малко повече за самите процеси, нали, етапи за изработка, материалите, от които се изработват протезите. Чудесно. Така че да добият пациентите цялостна представа за изработването на една протеза. Добре, чудесно. Ще започна с тоталните протези. Най-разпространени са два вида, от които едните са акрилни или пластмасовите, другите се изработват от еластичен материал. Най-често разпространените са пластмасовите протези. Те представляват, това е нагледно. Това нещо представлява нагледно една пластмасова протеза по абсолютно същия начин. Изглежда и протеза, изработена от еластичен материал, което обикновено няма никаква разлика за комфорта на пациента. Те са абсолютно функциониращи и комфорта е един и същ. Не споделям всеобщото схващане, че еластичните са по-меки. Според мен не отговаря на истината. Сега естествено, кой избора на материал какъв да бъде. Значи казахме, комфорта е един и същ. От гледна точка на здравина, може би? От гледна точка на здравина, еластичните са по-здрави. Това няма две мнения. От гледна точка на ценово, еластичните са два пъти по-скъпи и нагоре. Доста важното за пациентите е, че акрилните протези се поддържат много по-лесно. Те се поправят много по-лесно и много по-лесно се правят корекции. Докато еластичните протези, корекциите са по-скъпи, много по-трудно се правят, отнема 2-3 дни и даже в някои случаи не могат и да се правят корекции, трябва да се премине към нова протеза. Другото, което бих казал е, че общо взето това е разликата, що касае тоталните протези. Да. На тема материали. Да. За еластичните протези вече тук има по-широка гама от материали, които може да се използват. Разбира се, на акрилна частична. Така, разликата между тоталните и частичните, е, че частичните имат задръжни елементи. Тоест, това са
или куки, или стави, но това са елементите, които държат протезата в устата, стабилизират я протезата. Може ли нагледно да ни покажете, за да е по-ясно за зрителите? Това е куката. Да. Това е куката, която общо взето задържа протезата на място и я стабилизира в устата. Да. Ето това. Така че да възвърне дъвкателната способност на пациента. Да може като цяло, естествено, частичните протези при наличието на естествени зъби имат по-добра задръжка, т.е. по-добре се държат в устата. Затова ние винаги гледаме да пазим естествените зъби. Както споделих, имаме акрилна протеза, частична, която се задръжният елемент е телени куки. Така, тези протези, разбира се, предимствата им са почти същите, които казах за тоталните, т.е. те са бюджетен вариант, те са лесни за поддръжка и за поправка, лесни са за добавяне на зъби и много, как да кажа, удобството, нивото на удобство между еластични и частични е аналогично. Те и двата вида и някой път се налага налага се да са акрилните да са по-дебели, за да може да гарантираме здравината на протезата, което може да е дискомфортно за пациента. За пациента, в този случай. В този случай. Другия вариант са еластичните. Само да добавя, че еластичните в някои случаи имаме пациенти, които имат алергия към пластмасата. Да, това е другото нещо, което щях да ви попитам. Дали има такъв тип? Доста рядко срещано е, но има такъв тип. Тогава единствената ни опция са еластичните протези. Те са еластични, или също са познати като силиконови, защото, както можете да видите, имат даден вид еластичност. Куките са направени от розов материал, който де-факто е по-естетичен. Това е пак тип пластмаса, най-вероятно. Тип пластмаса, такъв е. Да не бъдем твърде детайлни. Тип пластмаса е, но може куките да са розови, на цвят като гингивата, затова ги прави малко по-естетични, особено в видимите райони, в фронталните райони, които са видимите. Естествено, всичките недостатъци, които има тотална такава протеза, са и тук налични. Има предвид ценово, трудни са за поддръжка, трудно се репарират, т.е. поправят, трудно се коригират. И също бих казал, че те също не са меки, имат едно голямо неудобство, че еластичността, еластичността за мен в този вариант не е много голямо предимство, защото при неравномерно оказално натоварване могат да доведат до нежелана резорбция на коста. Или при функция, когато протезата и акрилната и силиконовата, при функция тя леко потъва, защото цялото налягане се носи от лигавицата, която е резилентна. И може да доведе до оголване на зъбите. Т.е. да се отдръпне, да се покаже, да се оголват зъбите и корените, което е нежелан ефект. Други вид протези, това са така наречените моделно ляти протези. Аз ще ги наричам метални. Добре. За по-лесно. Те представляват ето това нещо. И влизат в устата по този начин. Значи, това са метални протези, както споделих. Голямото им предимство е, че са възможно най-тънки. Обикновено поради това, че могат да бъдат най-тънки заради здравината на метала, са и най-комфортни. Защото обикновено обхващат много по-малко протезно поле. Бидейки така, те не обикновено заобикалят фонетичната зона, която може да пречи на говора. Имат много добра проводимост на топло-студено. Също така, при тях големия плюс е, че се правят едни ето такива, както може да видите тук, оклузални стопове. Т.е. оклузалното налягане е споделено между естествените зъби и съответно коста и лигавицата. Коста и лигавицата, което винаги в дългосрочен план е по-добрият вариант. Това са най-дългосрочните протези, лесно се оправят, лесно се репарират,
много лесно се поддържат, но за съжаление недостатъците са два основните. Това естествено е цената. Но пък в дългосрочен план, може би това е един вид и по-устойчиво, и ако трябва 2 пъти да се направи една протеза, нали, чисто ценово... В дългосрочен план това е най-дългосрочната инвестиция. Най-дългосрочният вариант, ще го кажа така. Да. Да, инвестицията е по-голяма, защото се изработват доста по-квалифицирани зъботехници и има много повече технологични стъпки и оборудване, което трябва да притежаваме. За мен това е най-добрата частична протеза. Да, това е, което исках да ви попитам. Да. Искам да ви представя набързо и още един вид протеза. Тя е почти същата като металната протеза, само че се нарича ставна протеза. Един момент, само сега ще ви покажа. Тя представлява ето това нещо. Недостатъка, всичките плюсове, които ги има моделно лятата протеза, недостатъка е, че трябва да се изпилат зъбите. Ако това са интактни, здрави зъби, които няма причина да се правят, защото, както споделих, целта е да пазим зъбите, тогава не бих препоръчал само за да се направи такава протеза да се... Тоест тя в какви случаи се изработва, нали, тогава? Ами в случай, когато... не тази, другата, която ни представихте. В случай, когато тези зъби са, прогнозата им за дълготрайност не е голяма, тогава се препарират, изработва се коронка, слага се тази става, която е задръжният елемент, ставата е с тефлон, който се подменя всяка година, за да се възстанови задръжката. Протезата лежи по този начин, абсолютно точно и най-важното, нямаме видими метални телени елементи. Но, както казах, тя пък е още по-скъпа, защото вече процедурите са доста повече от клинична и от зъботехническа гледна точка и квалификацията на зъботехника и стоматолога трябва да бъде на високо ниво. За да може да бъде изработена такъв. За да бъде изработена качествено. Аз да си призная, за първ път виждам такава протеза и беше изключително интересно, нали, да разбера, нали, въобще как се изработва, как функционира. Дали обхванахме абсолютно всички видове протези? Бих казал, че това е гамата най-често срещаните протези. Дори някои от тях не са толкова често срещани, но да, бих казал, че това е гамата на протезите. Да, във вашата практика, кои са така най-често изработваните протези? Тоталните определено се препоръчвам винаги акрилни да бъдат. От частичните, металните, но не винаги пациентът е съгласен с бюджета и с бюджета, тогава като по-бюджетен вариант бих препоръчал да пак акрилните или еластичните. Добре. Да попитам, освен изработването на частични или цялостни протези, за какво друго се обръщат към вас пациентите? Ами, доста често задавания въпрос, който ме питате, за колко време става една протеза. Затова, ако ми позволите, ще обясня етапите. Да, може би това ще е интересно да разберем, защото в крайна сметка, нали, пациента не е запознат с този детайл. Разбира се. Да. Очакванията са обикновено да стават за вчера, както има една приказка, но за съжаление не може да се случи по този начин, защото имаме различни етапи. Първият етап, който бих казал, това е консултация, в която пациентът се консултира с специалист, зъболекар или зъботехник или някой от нашите партньори зъболекари, за да се направи, както споделих вече, протезата е индивидуална. Там има много фактори, които трябва да се вземат предвид и трябва да бъде пациента информиран и обикновено му предлагаме няколко варианта, на които му се обясняват плюсовете и минусите, за да може в крайна сметка пациента да вземе информирано решение с специалиста. Да, това е изключително важно, което уточнихте. След това да ни кажете вече в детайл за самите етапи. Следващия. Това е първият етап. Да, т.е. това е първия подготвителния. Това е като планиран етап на планиране, след което се взима решение каква ще
каква протеза ще се изработи. Общо взето, след което се преминава към следващия етап, е взимане на отпечатък. Първичен отпечатък, който се взима с лъжица такава фабрична. И както виждаме, тези отпечатъци не са много точни, защото лъжиците са фабрични, са в 3 размера. Да, т.е. те не са индивидуални, но все пак има стандарти. Да, стандартна лъжица, която може да не пасне в устата толкова добре, колкото е необходимо. Взимат се такива отпечатъци все пак, на които те ни служат и като ситуационни един вид, да знаем каква е била ситуацията, защото някой път в устата е динамична. Динамични са процесите. След което се отлива модел и се изработва вече индивидуална лъжица, се нарича това нещо, което лежи доста по-добре. Това вече като втори или третия етап се води? Това се води третия етап. Третия етап. Да, първи консултация, втори отпечатъци, индивидуални отпечатъци и след като се вземат тези индивидуални отпечатъци, това вече ни е отпечатък, на който може да определим протезното поле. Изработваме шаблон за захапка, който общо взето после взимаме захапката на пациента, съотношението между двете челюсти, на който шаблон се маркират средна линия, големина на зъбите, ширина на зъбите. Цвят в някакъв момент, нали знаете. Цвят се определя предварително с пациента. И това са важни неща за зъботехническата лаборатория, за да премине към следващия етап, който е проба с наредени зъби, т.е. вече селектираните избрани зъби се нареждат на восък, на восъчна основа. По този начин протезата е в финалния вариант, обаче се задържат зъбите задържани на восък. Това се прави, за да може да се видят вече финално параметрите, пациента да се одобри с тази протеза, ако се налагат малки корекции да се правят за нула време, защото те са просто на восък. Ако всичко там е наред, преминаваме вече към 6-тият етап, който е завършването на протезата, т.е. восъка се замества с дадения вид пластмаса или материал и пациента идва и си получава двете нови или новата протеза. Да, зависимост, защото може да е частична, цялостна, горна или долна. Може или да е горна срещу долна, да. Получава си вече завършената протеза и дават му инструкции как да я поддържа и как да си я слага и как да функционира. Обхванахме абсолютно всичко. Още един етап, който обикновено се неглижира, но трябва да бъде споменат. Това са проследяване на лечението. Да. Значи, не много рядко се случва, че трябва да се направят малки корекции на самата протеза. Някъде убива, някъде стяга, някъде не лежи точно. Може би, особено когато за първи път пациента ползва протеза. Точно така. Нали, има по-голям дискомфорт в началото. Особено при пациенти, когато това е първа протеза, там задължително се правят тези корекции в последващ етап. И все пак, както казах, в устата не е статично положението. То си е динамично. Там има меки тъкани, кост. И това нещо трябва да се проследи в някакъв бъдещ етап. Може един да е, може да е два, но все пак идеята накрая е пациента да получи протеза, която функционира абсолютно точно, която е естетически замества липсващите зъби и която е дълготрайно решение за неговия случай. Да. Това са етапите, които мога да кажа. Окей. От гледна точка след това на поддръжка от страна на пациента, на самата протеза, без значение дали е частична или цялостна, какво ще препоръчате? Нали, без значение. Каква е протезата? Препоръчвам да се почистват с мека четка и сапун. Не с паста за зъби, защото пастата за зъби е абразивен материал и това ще нарани гланца на протезата, което ще я направи така, че тя да задържа повече зъбен камък и да се отцветява. Също така препоръчвам поне един път годишно пациента да посещава клиниката или лабораторията за
просто за проверка и за полиране един път годишно поне, което трябва да бъде извършено с професионални машини, инструменти. Да. В лабораторията пациента вкъщи просто не може да направи. Което ще удължи живота на тази протеза. Което де-факто ще удължи животът на тази протеза, точно казано. Да. Като гаранции давате ли на вашите пациенти за изработената протеза? Разбира се. Независимо каква е протезата, която ние изработиме, даваме 6 месеца гаранция, в която поемаме всички корекции, счупвания и всички неточности, които могат да се получат, защото все пак някой път и ние правим грешки. Няма безгрешни хора. Но гаранцията, която даваме, е 6 месеца. Добре, това е също много важно да се уточни. Така, сега, вече когато имаме изработените протези, пациентите ги използват, обаче да кажем, дадена протеза се счупва. Тогава каква е вашата роля? Нали? Добре, значи за съжаление в този свят няма нищо вечно. Да. Все пак всеки един от тези материали има своето стареене и след определен период от време може да се доведе да се счупи протезата. Сега, ако е акрилна протеза, поправката може да се направи в рамките на деня, стига да се донесе до 10 часа в лабораторията и пациентът минава и си я взима след това вечерта. Може да падне зъб от протезата и това се случва. В другите еластичните материали там вече отнема до 3 до 4 дни, за да се извърши самата поправка. Сега, случва се по някой път, че пациента му се счупва протезата, не защото има нещо грешно в самата протеза, защото се е променила лигавицата и тогава се прави така наречената ребазация. Подменя се пластмасата само към лигавицата. Зъбите, всичко друго остава. Това също при акрилна протеза става в рамките на деня. Да, това е също много добре да се уточни за пациентите. Тоест, ако можем да обобщиме, към вас могат да се обърнат пациентите за изработка на цялостна или частична протеза, както и за поправка на вече съществуваща протеза. Абсолютно. Която може и да не е изработена преди това във ваша лаборатория, но ви също правите поправка и на протези, които пациента, да кажем, е изработено на друго място. Има такава възможност да бъде направена при вас. Добре, много важно за нашите пациенти е да разберем и къде можем да ви намерим. Значи ние сме в София. Нашата лаборатория се намира в София. Вече нашите телефони, цени и контакти са на вашата платформа iHealth. Могат там да вземат наши телефони и да ми се обадят или на мен, или на вас. И вече трябва да, след като това се случи, ще обяснат накратко какъв е проблема. Ако нещо не е разбрано, ще говорим лично. Аз лично ще говоря с тях, за да ми обяснат и да видим как може да решим съществуващия проблем. Аз изключително много благодаря за този полезен разговор за нашите пациенти и зрители и ще оставим темата отворена. Ако имате въпроси, може да зададете в коментар, да ни пишете или да се обадите на нашия телефон за пациенти. Благодаря още един път на Мариан за гостоприемството и се надявам да имаме още такива полезни разговори.